другите, освен тази 540 градусова камера, той си го е направил само за това новото джили за Старея. Защото така искал, така го е направил, което си е плюса. Не всеки автомобил, дори най-новите марки имат такива неща. Как да го обявя? Аз ли нещо? Вие си говорите с Монстера. И ще почна вече аз да ставам ютубър. Бях стример, сега вече да ми идва доход, бе. Аз ви го казвам, ако мога от това да си изкарам 1000 евро и на месец, ще е хубаво. Доста хора, нови хора, които тепърва аз ще си пусна, имам. Аз съм вече в групата за джили в България. Там има над 3000 члена, които тепърва ще се увеличават. Ще си пусна реклама, да влизат в моя канал, да гледат, да си общуваме. Освен там от вас, вашите глупости, но вашите глупости незабавно ще бъдат банвани, така че колкото и да пишете там в подстрима, дори не знам дали ще пусна коментари под тези неща, но и така нататък. И това ще ми е доход, който ще е лицензиран доход, нали, трябва да мине и вече и през НАП всичко, че си плащам. Да. За да сме чистички и с това, и плюс това вече почвам. Но не, съвсем едно кой ще пише, просто реално няма да се допускат никакви детинщини, простоти. Половината хора, които ще влезат, те въобще няма да знаят, че аз съм стример. Хората ще идват заради марката, заради лукса, заради историята на автомобила, заради моето каране, заради моите истории, свързани с този автомобил, които тепърва ще започват. Ние тепърва почваме с нелката. Дай Боже да ни живо и здраво детенцето. Лято идва, да пътуваме. Какъв е разхода за всичко, ще ви казвам, което аз мога да кажа като аз не съм майстор, но от нормална гледна точка, като собственик на това. Да, бе, аз за това ще хода, затова днеска му писах на човека, като дойде, много те моля, звъни ми, аз нищо не запомних. Каквото ми каза там, какво се включва, какви камери има, нещо, което кара само, аз дори не го натиснах това да карах сам. Не си ли спомняте, че аз си карах през цялото време? Има някакви неща, които аз не ги знам. И не искам и да ги знам, като тръгна с детето ми. Искам да ги знам всяко копче, какво става. И затова искам и да се срещна там и да ми покажат на моя автомобил, не на техните. Техните да си ги карат други хора, дето те здрав. Аз вече си имам собствен, който като си дойде, си го включа
И така. Сега няма да мога да пробвам това, защото той не мога и да се кара без номера, но поне когато е там да разуча основните неща, да си запиша нещо, защото там има много екстри. Ви видяхте, те са падащи менюта, режими за каране, глупости, има някаква снимка на цялото вътре в автомобила, къде е подгрев и на волан, подгрев на това, как се включва, как се местят градусите, има ли аз не можах и да разбера. Гледам в нета, че пише автоматично, всичко си прави само, като в повечето коли има датчик, дали аз трябва да си го местя, всичко се прави. Сварах едно, че памет на седалките няма, визуално всичко е вътре, като преместиш и седалката и то те пита, искаш ли така да остане, натискаш да и то почва да ти я мести само. Има си памет, но не е като при другите коли 1, 2, 3, 4, а там си е вътре в и дисплея. Това разбрах, че може това, където като спреш да се изгасва, като спреш на светофара, той каза, че повечето клиенти го изключвали. Искам да видя какви са ползите автомобила да ти се изключва и после да ти се запалва пак. Струва ли си, не си ли струва, ако не, и аз ще го изключа това. Защото ако почне, ако аз не знам. До сега съм карал само на шефа ми класата във Франция, тя имаше такава опция, като спреш и тя се изключва и после си изключена, като дадеш газ настъпиш и тя си се включва, пак се пуска двигателя. Кой страйква, бе? Оня психопата ли? Мани го това, бе. Той единствено може да лапа и да страйква, той друго от него не става. Това го знаят всички, той пак снива мене, ще да ме е срам. Как? От коя група? Как? От коя група? Не мога да те разбера банкс. Има няколко групи, аз съм в една от тях. Сега няма значение и коя е. Има с много членове, има с по-малко членове, има джили за София само, където стои. Така че аз и знам къде ще си я пусна. Има администратор, който с него ще си пиша. Все пак това е реклама, дали ще иска. Тя има. Тя е с Алкантара цялата. Какво да слагам? Ти Ice Fire, ти въобще гледал ли си моя стрим, какво? Аз я карах. Ходих там. Ти въобще гледал ли си го? Ще слагаш ли Алкантара ми? Тя си идва с TX3, за какво да слагам нещо? Като не си го гледал, го гледай, брато, ти ми задаваш.
тъпи въпроси. Автомобил е луксозен, СУВ, то е ясно, че има. Тя си е сложена. Истинска алкантара, няма 6-5 тук. От някаква група. Значи, най-мразеният стример, най-бития стример, всички го правят за 5 стотинки. Оставете мене. Собствените му модове го ебават и този човек пак има стимул да стримва и да мрази. Що просто не спре, то никой не го гледа за нищо. Те го гледат, също е като Пими. Те го гледат и да го псуват и да го базикат. Никой не го гледа, защото той има акъл, дава някакъв качествен контент, никой не го гледа за това. Всъщност той няма, аз се чуда как не му дойде тук в сивото вещество да спре с тези стримове. Никой не го иска. Не само аз. Няма един стример, който като питате за Noob Cleaver, той да ви каже, аз го искам това. Така че по-хубаво да спре и да си прави нещо друго с неговия живот. Аз това ми е чудно, той толкова ли е